Знаете ли, че официалният цвят на Ферари не е червен, а жълт? Или че Ламборгини съществува, защото Енцо Ферари отказал да изслуша оплакване за съединителя на трактор? А какво ще кажете за това, че Ферари съди диджей, защото е нарекал колата му Порари с рисунка на котка? Пригответе се, защото днес ще разгледаме 101 факта за Ферари, които напълно ще променят начина, по който виждате подскачащия кон завинаги. Първи. Ферари технически е холандска компания. Седалището и за данъци е в Холандия, от съображения за данъчна ефективност. Най-италианският производител в света плаща данъците си в Амстердам. Италианският характер си има своите граници. Втори. Официалният цвят на Ферари не е червен. Това е жълто, цветът на Модена, родния град на Енцо. Червеното е наложено от Международната автомобилна федерация, която е определила национални цветове на участниците в състезанията. Ферари го е приела по необходимост, а не по избор. Трета. Енцо Ферари основава компанията през 1939 година под името Auto Avio Costruzioni, тъй като по това време е продал правата върху името Ферари на Алфа Ромео. Едва през 1945 година, след изтичането на договора, той успява да си възвърне фамилното име и да преименува марката. Четвърти. По време на Втората световна война Ферари е принудена да произвежда оборудване за германските военни усилия. Енцо Ферари обаче саботира производството, за да направи оръжията неефективни. Тих, но ефективен акт на съпротива. Пето. Първоначалната фабрика на Ферари е била в Модена. По време на войната тя се премества в Маранело, за да избегне бомбардировките. Това преместване превръща Маранело в столицата на спортните автомобили, град, който днес живее и диша Ферари. Шести. Първият шосеен автомобил на Ферари е 125S, пуснат на пазара през 1947 година. Той е оборудван с 1,5 литров V12 двигател, произвеждащ 118 конски сили. Този модел бележи началото на история, която ще продължи да предизвиква останалата част от индустрията в продължение на десетилетия. Седми. Енцо Ферари никога не е проектирал коли за продажба. Той ги е продавал, за да финансира истинската си мания – спечелването на състезания. Според него, клиентите на автомобилите са били просто средство за поддържане на скудерия. Тази философия обяснява много от най-ирационалните решения на марката. 8. Скудерия Ферари е единствения отбор, участвал във всеки сезон на Формула 1 от 1950 година. Насам. 75 години поред. Харесвани или не, това заслужава уважение. 9. През 1964 година, след конфликт с италианските власти, които наложиха вето върху хомологацията на 250 LM, Енцо Ферари преименува отбора си на North American Racing Team и се състезава в синьо-белите цветове на Съединените щати. Той обръща гръб на Италия без колебание. Енцо не прощава лесно. 10. Емблематичният подскач на камъчият подскачащ кон е вдъхновен от личната емблема на Франческо Барака, италиански летящ ас от Първата световна война. Майката на Барака е предложила на Енцо да я приеме като символ на късмет. От тогава се използва и до днес. 11. Логото на Ферари съществува в два варианта – правоъгълник за шосейни автомобили и щит за състезателни автомобили. Ето защо състезателното подразделение се нарича Скудерия Ферари. Детайлите са важни. 12. Ферари има най-високия марж на печалба на бройка в цялата автомобилна индустрия. Ограничено производство, високи цени, неразрушима марка. Те произвеждат няколко хиляди коли и печелят повече от почти всички останали. 13. Акциите на Ферари се търгуват на Ню-Йоркската фондова борса под символа RACE. Няма нужда да се обяснява защо са избрали този символ. Това е една от най-стабилните луксозни акции на пазара. 14. Ферари продава повече шапки и тениски, отколкото автомобили. Дори с ограничено производство, мърчандайзингът генерира приходи, които лесно надминават тези на много производители с голям обем.
Логото изглежда еднакво добре както на преден капак на кола, така и на чаша за закуска. 15. Вместо да харчи пари за конвенционална реклама, Ферари инвестира над $500 милиона годишно в състезания. Логиката. Нека колите говорят сами за себе си. Виждаме от 70 години, че това работи. 16. Ферари F40 е последният автомобил, лично управляван от Енцо Ферари преди смъртта му през 1988 година. Енцо иска кола без компромиси, без тапицерия, без радио, без електронни асистенти за водача. Само двигател, шаси и водач. Последният автомобил, който е подписал. 17. Проектът F40 е бил пазен в тайна от повечето служители на фабриката. Само Енцо Ферари и малка група инженери са знаели подробностите. Когато е представен през 1987 година, това е изненада дори в самата компания. Той се превръща в най-залепения плакат в стаите на тийнейджерите през 90-те години на миналия век. 18. Ферари F40 е първият сериен автомобил, който надхвърля 300 км в час, достигайки 323 км в час. Той променя индустрията за една нощ. 19. F40 е и първият сериен автомобил, построен изцяло от композитни материали, въглеродни влакна и кевлар. Само 4 кг боя. Толкова малко, че на някои места кевларените влакна отдолу са видими. Изключително лек. 20. Проектът F40 беше толкова разпокъсан, че няколко отдела на Ферари научиха за съществуването му едва в същия ден, в който стана публично достояние. Енцо управляваше търговските тайни със същата ефикасност, с която управляваше пилотите си. 21. Ферари F50, наследникът на F40, пуснат на пазара през 1995 година, нямаше радио. Марката смяташе, че най-важният звук, който водачът може да чуе, е този на V12 двигателя. Ако искате музика, слушайте симфонията на двигателя. 22. Ферари F355F, едно берлинета от 1995 година, е първият пътен автомобил, който е включил пера за превключване на предавките на волана. Тази технология е копирана директно от Формула 1 и е адаптирана за градско шофиране. Днес всички производители на спортни автомобили използват тази система. 23. Ферари F430 беше първият пътен автомобил на марката, който използваше същата система за компютърно моделиране, като болидите от Формула 1. Първото пътно Ферари, проектирано с изчислителната прецизност на състезателен автомобил. 24. През 1976 година Ферари пускат на пазара модела 400 с автоматична скоростна кутия. За да постигнат това, те трябва да се обърнат към General Motors и да използват трансмисията от Buick LeSabre. Ферари с двигатели от Buick. 25. Ферари FF, първото Ферари с задвижване на всички колела, е включвало две трансмисии. Една за предната ос и една за задната. Гениално решение, което е позволявало разпределение на мощността без компромис с спортното управление. 26. Хибридният модел SF90 страдал, работи изключително с предно задвижване, когато се движи в чисто електрически режим. Ферари с предно задвижване. Енцо би се обърнал в гроба си, но времената се менят. 27. Ферари SF90 страдал произвежда комбинирана мощност от 1000 конски сили от своя двигател с вътрешно горене и електрическа система. Това е най-мощният пътен автомобил, който Ферари някога е произвеждал. Когато електрификацията пристига в Маранело, тя не идва наполовина. 28. През 2022 година Ферари патентова система за управление на автомобила с джойстици, елиминирайки нуждата от конвенционален волан. Тя все още не е внедрена в нито един производствен модел. Патентът съществува. А с него и несигурността дали някога искаме това да се случи.
29. Ферари Калифорния е проектиран специално за северноамериканския пазар. Впечатляващо име, по-достъпен дизайн, по-голяма гъвкавост. Автомобилът е търговски успех. Калифорния използва и информационно-развлекателната система от Jeep Grand Cherokee. Детайл, който много собственици предпочитат да не знаят. 30. През 2019 година Ферари представи Purosangue, първия си автомобил с 4 врати. Марката категорично отказа да го нарече SUV, настоявайки, че това е повдигнат спортен автомобил. И ние им вярваме, както винаги правим с Ферари, когато кажат нещо, което предпочитаме да не поставяме под въпрос. 31. Преди Purosangue, през 70-те години на миналия век, дизайнерът Серджо Пининфарина вече е предложил луксозен седан за Ферари. Проектът е отменен, защото Fiat, който контролира част от марката, се опасява, че той може да се конкурира с собствените им линии. Семеен автомобил на Ферари, който така и не се е създал. 32. Ферари 365 GT 4BB носи инициалите BB в чест на Бриджит Бардо. Дизайнерите са намерили много елегантен начин да изразят възхищението си от френската актриса. Всеки път, когато се споменава моделът, се отдава почит на Бардо, без никой да забележи. 33. Официалното име на автомобила, известен като Фернужи и Ферари Енцо, е просто Енцо Ферари. Не Ферари Енцо, Енцо Ферари. Детайл от номенклатурата, който на практика никой не спазва, но който Маранело поддържа с гордост. 34. Въпреки че официално са произведени 399 бройки от Енцо Ферари, марката е произвела допълнителен екземпляр и го е продала на търг, за да набере средства за жертвите на цунамито през 2004 година. Съществува 400-тият екземпляр и вероятно е най-ценният от всички. 35. Ферари 250 GTO от 1962 година е най-скъпият автомобил, продаван някога на търг – 51 милиона 700 хиляди долара. През 2019 година. Италианските съдилища официално го обявиха за произведение на изкуството, предоставяйки му правна защита върху формата и дизайна му. Само Ферари може да произвежда реплики на 250 GTO. Никой друг. 36. За да се хомологира 250 GTO за състезания, регламентите изискват да бъдат произведени 100 бройки. Ферари произвеждат само 39. Енцо убеждава инспекторите, че 100-те вече съществуват. Audacity като бизнес стратегия. 37. През 1985 година колекционер плаща $1390 и $1 за каталог на Ферари 250 LM. Това е най-скъпият каталог, регистриран някога в историята на автомобилното колекциониране. Когато една марка има такъв култов статус, дори хартиените издания могат да достигнат абсурдни цени. 38. Ферари 480 USM е най-продаваният модел в историята на марката, с приблизително 15 000 продадени бройки. Този успех показва, че когато Ферари намери правилния баланс между производителност и използваемост, пазарът реагира. 39. Ферари 480 USM използва S-Duct, отвор в капака, който насочва въздуха, за да генерира по-голяма притискателна сила. Това е същия принцип, който Ферари използва във Формула 1 от 2008 година. Насам, сега директно приложен към пътен автомобил. 40. Ферари 480 USM има прибиращо се задно стъкло, което позволява на водача да чува по-добре звука на двигателя, дори с затворен покрив, защото звуковото изживяване в Ферари не е аксесуар. То е съществена част от продукта. 41. Ферари 488 писта има уникална характеристика в дръжките на вратите си. Дръжките на шофьорската врата са изработени от лят алуминий, докато дръжките на пътника са изработени от въглеродни влакна. Те са различни, защото шофьорът се нуждае от контрол, а пътникът се нуждае от нещо, за което да се хване. Всеки детайл има своето предназначение.
42. Ферари 599 има крила, интегрирани в C-колоните на карусерията, вместо да използва конвенционално задно крило. Това поддържа изчистените линии на Гранд Туръра, без да прави компромис с аеродинамиката. Функционална елегантност. 43. Ферари 812 Superfast и GT-C4 Lusso технически са хетчбеци. Необичайна конфигурация за марка суперавтомобили. Ферари произвежда хетчбеци. Какво би казал Енцо за това? Е най-добре да не се мисли. 44. Ферари 812 Superfast включва режим на тегляне. Той не е предназначен за тегляне на каквото и да е. Служи за деактивиране на алармата, когато колата се тегли. В идеалния случай никога няма да ви е необходим. 45. В Ферари F 8 буто. Ръчната спирачка е изцяло електронна и се активира от малък бутон до централната конзола. Няма лост, няма педал. Бутон, който прави това, което преди изискваше пълен физически жест. 46. Ферари 308 GTB първоначално е пуснат на пазара с карусерия от фибростъкло, за да се спести тегло. Скоро след това тя е променена на стоманена, тъй като фибростъклото е имало склонност да се разгражда с времето и е създавало структурни проблеми. Понякога традицията е права. 47. Първите Ферари Тестароса са напуснали фабриката само с едно външно огледало за обратно виждане от страната на водача. Колата е спечелила прякора, единична гайка сред ентусиастите. Днес те са колекционерски предмети. Редкостта винаги е на високи цени. 48. Ферари 250 GT Lusso има фалшив въздухозаборник на капака. Декоративен, нефункционален. Ферари добавиха въздухозаборник, който не води до никъде, защото изглеждаше по-добре. Естетиката е на първо място. Съгласуваността е на второ. 49. 250 GT Lusso също има капачка на резервоара в багажника. Дизайнерски детайл, който дава приоритет на външния стил пред практичността. Пълненето на резервоара изисква отваряне на багажника. Не е най-удобното, но колата изглежда перфектно отвън. 50. Ферари 450 и 6 Гранд Турър от 90-те години на миналия век е имал климатична система, интегрирана във вратите, вместо в централната конзола. Въздухът е бил изпускан през страничните рамки на вратите. Това е било толкова оригинално решение, че никой друг производител не се е опитвал да го повтори. 51. Някои модели на Ферари имат подлакътници, закрепени на място с магнити, вместо с конвенционални механични крепежни елементи. В кола, струваща 200 000 евро, бихте очаквали платинени ключалки, но магнитите работят добре и тежат по-малко. 52. При някои модели батерията е разположена в предния калник. Това инженерно решение изненадва дори най-опитните техници, но освобождава вътрешно пространство и подобрява разпределението на теглото. 53. Моделите, ориентирани към пистата, рядко имат подлакътници. Ферари иска водача да държи и двете си ръце на волана през цялото време. Комфортът е за другите. Водачът се захваща за работа. 54. В 20-та гамата автомобили за пистата, педалите са регулируеми, вместо седалката. Водачът винаги заема една и съща структурна позиция и именно педалите са преместени по-близо или по-далеч, в зависимост от размера им. По този начин шасито не губи твърдост или тегло. 55. Ферари има ексклузивна програма, наречена XX Program, която предлага екстремни автомобили за писта, които не са разрешени за движение по пътищата. Достъпът е само с покана и само за съществуващи клиенти с история на лоялност към марката. Ексклузивност в рамките на ексклузивността. 56. За да поддържа илюзията за недостиг, Ферари ограничава до 3 броя на употребяваните автомобили, които един дилър може да изложи едновременно. Списъкът с чакащи винаги изглежда по-дълъг, отколкото е в действителност. 57. Ферари никога не е боядисвала, нито пък някога ще боядисва, нито една от колите си в розово.
Марката смята този цвят за несъвместим с нейната идентичност. Не става въпрос за тенденции, това е корпоративна политика. 58. Ферари позволява и насърчава персонализирането. Програмата TaylorMade предлага практически всякакъв възможен завършек. Единствената граница, която не може да бъде премината – промяна на логото. Всичко останало е по договаряне. 59. През 2014 година Ферари съди DJ Dead Moped за това, че е модифицирал Ферари 458 и го е нарекал Пурари, с лого на котка вместо кон. Марката не толерира пародията на емблемата си. В крайна сметка DJ Yacht продава колата. 60. През 2020 година Ферари съди модния дизайнер Филип Плайн за използване на логото на марката в социалните му медии без разрешение. Ферари спечели делото. Марката защитава имиджа си с правна агресия, съизмерима с нейната стойност. 61. През 2013 година Ферари съди благотворителна организация заради името Поросангия. Години по-късно Ферари използва точно това име за първия си автомобил с 4 врати. В ретроспекция, делото се оказа много скъпа покупка на права за именуване. 62. В 7-годишна съдебна битка Ферари победи Мансури, тунинг компанията, която модифицира автомобилите на марката без разрешение. 7 години. Ферари не се отказва от съдебен иск. 63. Ферари разработва и тества колите си на собствената си писта в Фиорано до фабриката. Умишлено избягва Нюрбургринг, за да не разкрива технически данни на конкуренцията. Тайните се пазят вътрешно. 64. Настоящият изпълнителен директор, Бенедето Виня, въведе необичайна практика за мотивиране на служителите. Позволява им да карат Ферарите на пистата, за да могат физически да разберат въздействието на работата си. Една сесия в Фиорано е по-ценна от всяка PowerPoint презентация. 65. Всеки двигател на Ферари се сглобява на ръка, но процесът на поставяне на клапаните се извършва от два робота, наречени Ромео и Жулиета. Необходимата прецизност надхвърля това, което човешката ръка може да гарантира. Дори в Ферари автоматизацията има своето място. 66. Производството на всяко Ферари отнема минимум 3 месеца от избора на материал до окончателното сглобяване. 3 месеца на бройка, с ръчна проверка на всеки етап. Това наред с други неща оправдава цената. 67. Всеки двигател на Ферари има малка плака с името на техника, който го е сглобил. Когато купувате Ферари, знаете точно кой е изградил сърцето на колата. 68. Novitex е единствената тюнинг компания официално одобрена от Ферари. Всяка модификация, носеща името Novitec, е одобрена и валидирана от самата марка. Ако искате повече мощност с благословията на Маранело, Novitec е единственият начин. 69. Ferrari FXX Evoluzione се смята за най-бързото Ферари, произвеждано някога за частни писти, от 0 до 100 км в час за 2,5 секунди и максимална скорост от 400 км в час. Не е разрешено за движение по пътищата. Не е нужно да бъде. 70. Максималната скорост на Ла Ферари е била електронно ограничена до 350 км в час, за да се избегнат директни сравнения с Bugatti Veyron. Ферари е предпочитало да го позиционира като автомобил за завиване, а не като автомобил за максимална скорост. Маркетингово решение, прикрито като инженерна иновация. 71. Ferrari World в Абу Даби е дом на най-бързото влакче на ужасите в света. От 0 до 240 км в час за 5 секунди. Паркът е до пистата Яс Марина, която затваря календара на Формула 1. Ферари превърна марката си в тематично преживяване, без да загуби нито грам достоинство. 72. Енцо Ферари страдал от клаустрофобия. Не можел да пътува с самолет или асансьор. Ето защо рядко напускал Маранело, въпреки че бил една от най-влиятелните фигури в световния моторен спорт. Всеки, който искал да го види, трябвало да отиде при него. И всички го правили. 73. През 1961 година Енцо Ферари уволнява всичките си ръководители на отдели, когато те изискват съпругата му, Лора Ферари,
да напусне компанията. Той предпочита да загуби управленския си екип, отколкото да се поддаде на този натиск. Лора остава. Енцо е начело. 74. Връзката между Енцо Ферари и Карл Шелби е белязана от постоянен конфликт. Енцо дава приоритет на скоростта пред безопасността, нещо, което Шелби не може да приеме. Смъртта на Луиджи Мусо през 1958 година подтиква Шелби да напусне Ферари и да създаде Кобра като пряк отговор на тази философия. 75. Енцо Ферари активно насърчаваше съперничеството между собствените си пилоти. Той вярваше, че вътрешната конкуренция изважда най-доброто от всеки от тях. Жестока тактика, но резултатите на пистата доказаха, че е бил прав. 76. Ферари Дино е създадено в знак на почит към сина на Енцо, Алфредо Дино Ферари, който почина на 24 години от мускулна дистрофия. Дино беше първото серийно Ферари с Мево 6 двигател. Конфигурация, за чието разработване Алфредо самият е помогнал преди смъртта си. Кола, която беше почит към Енцо. 77. Енцо Ферари, въпреки че е построил едни от най-бързите автомобили в света, никога не е получил официална шофьорска книжка. Той е шофирал, но без книжка. Една от най-големите иронии в историята на автомобилизма. 78. Съвпадение, което интернет превърна в мания. Енцо Ферари почина през 1988 година, същата година, в която се роди футболистът Месут Йозил. Физическата прилика между двамата е поразителна. Мнозина го наричат прераждане. Науката казва не. Приликата казва може би. 79. Както Ламборгини, така и Пагани дължат съществуването си на обидите на Енцо Ферари. Феручо Ламборгини бил пренебрегнат от Енцо, когато се оплакал от съединителя на своето Ферари и решил да си сглобява свои собствени автомобили. Орасио Пагани научил занаята в Ламборгини и основал собствена марка с тези знания. Енцо, без да иска, създал собствена конкуренция. 80. През 2019 година ФИА разследва Ферари за предполагаема манипулация на двигатели от Формула 1. Не бяха открити убедителни доказателства, но скудерията прие наказание и постигна поверително споразумение с ФИА. Условията на споразумението никога не бяха оповестени публично. Те остават неизвестни. 81. Телевизионният сериал Miami Vice използва реплика на Ферари Дейтона, монтирана на шаси на корвет в ранните си сезони. Когато Ферари откриват това, те заплашват със съдебни действия. Продукцията решава проблема, като дарява два истински Тестароса на сериала. Тестароса се превръща в най-емблематичната кола по телевизията през 80-те години на миналия век. 82. Михаел Шумахер се появи в Топ Гир, карайки Ферари FXX под псевдонима Стик. Ферари поискаха пилота да остане анонимен по време на снимките. Това беше един от най-гледаните епизоди на шоуто. И всички знаеха кой е той този ден. 83. През 1991 година Ферари 340 и 8 губи стартово състезание срещу GMC Cyclone, американски пикап. Новината се разпространява в пресата седмици наред. Светът на суперколите не беше готов да бъде победен от пикап. 84. Ким Кардашиан беше забранена да участва в Ферари, след като беше открито, че Ферари 458, което притежаваше, е подарък от финансов измамник. Марката реши, че подобна асоциация не отговаря на имиджа И. Ферари също така решава кой не може да притежава колите И. 85. Ферари има собствен ресторант в Маранело. Ресторант е Кавалино, основан от самия Енцо през 1950 година. Намира се срещу портите на фабриката. Традиционна италианска кухня, декор, който можете да си представите. Ако посетите Маранело, няма смисъл да се храните някъде другаде. 86. Ферари 450 и 8 Италия имаше сериозен проблем с спирачния цилиндър, който можеше да причини течове на течност. В отговор на дефекта,
Ферари препоръча използването на ръчната спирачка като спешна мярка. Тази препоръка доведе до колективен иск и отзоваване на всички засегнати собственици. 87. Ферари 450 и 758 е и един от първите автомобили, които са внедрили предварително напрегната спирачна система. Накладките са постоянно близо до дисковете, готови да задействат за милисекунди. В автомобил, който надвишава 300 км в час, тези милисекунди са от голямо значение. 88. Ферари исторически е имала повече пожари от повечето си преки конкуренти. Това е повтаряща се критика. И парадоксално, изглежда, че не оказва трайно влияние върху репутацията на компанията. Пожарът е част от мита, по някакъв странен начин. 89. Ферари се ангажира да продължи производството на автомобили с двигатели с вътрешно горене, докато законодателството го позволява. Преходът към електрически двигатели ще се осъществи само когато няма друга законова възможност. Маранело не се отказва от V12 по собствено желание. 90. В ръководствата за собственика на Ферари, името на марката винаги се появява с главна буква, типографски различно от останалия текст. Марката заема централно място, дори в ръководството за собственика. Манията по идентичността не познава граници. 91. През 2001 година Ферари изпрати мостра от боята си, Росо Корса, на Европейската космическа агенция за тестване като част от мисия до Марс. Червеният цвят на Ферари е бил в космоса. 92. През 1995 година инженерът Дейвид Кей с одобрението на Пиеро Ферари построява мотоциклет в чест на Енцо Ферари. Наричат го Ферари 900 кубични сантиметра. 4-цилиндров двигател, 105 конски сили. Абсолютна рядкост в каталога на марката. 93. Ферари F430 имаше бутон OFF на климатичната си система, който озадачаваше дори журналистите, занимаващи се с високотехнологични автомобили. Ферари го проектираха по този начин, защото открояването от тълпата само по себе си беше част от дизайна. 94. Ретрофераритата, особено пистовите коли от 50-те и 60-те години на миналия век, са имали помпи за измиване на предното стъкло, управлявани от педал. Напълно механично решение, без електричество. Функционално, необичайно и привлекателно. 95. При Ферари 599 крилата са разположени на си-колоните, вместо да се използва традиционно задно крило, за да се запазят елегантните и изискани линии на Гранд Туръра. Невидима аеродинамика. 96. Ферари 488 включва бутон за ограничител на скоростта в боксовете в своите модели, ориентирани към пистата. Той работи точно както във Формула 1. Гарантира, че колата не превишава разрешената скорост в боксовете. Състезателна технология във волана на шосеен автомобил. 97. Енцо Ферари използвал целенасочена производствена стратегия. Да произвежда точно толкова шосейни автомобили, колкото да плати за състезанията, нито един повече. Ексклузивността не била само цел, а следствие. 98. Ферари определя цената на новите си модели по особен начин. Те пускат колата на пистата и я оценяват въз основа на нивото на забавление, което генерира. Колкото по-вълнуваща е, толкова по-скъпа е. Метод, който никой финансов консултант не би препоръчал, но който работи от десетилетия. 99. Дори служителите на Ферари не могат да купуват колите, които помагат да се сглобят. Превозните средства са запазени за избрани клиенти, подбрани от марката. Човекът, който е сглобил вашето Ферари, не може да го купи. 100. Ферари 250 GTO е било репликирано многократно през годините. След като италианските съдилища го обявиха за произведение на изкуството през 2019 година, подобни реплики са незаконни без разрешението на Ферари. GTO е официално недосегаемо. 101. Ферари остава единствената марка в света, способна да генерира списък с чакащи за автомобили, които все още не съществуват, от клиенти, които плащат, без да виждат продукта, в неподлежащи на договаряне суми.
80 години по-късно марката продължава да прави точно това, което Енцо искаше. Да печели на пистата и да иска каквато си поиска на улицата. И това бяха 101 факта, които вероятно не знаехте за Ферари. Ако сте стигнали до тук, кажете ми в коментарите кой е вашият любим. Ще се видим в следващото видео.